Александър Захариев, човек, който дълго време се занимава с детски футбол, направи един знаменит набор в Славия 2007 година, сега си с по-малките. Да разкажеш как се развива детско-юношеската школа на Славия и точно тия набори, които ти водеше и водиш. Здравейте на всички! Първо за 2007 година, както ти каза, наистина един от най-добрите набори в България. Доста хубави деца успяхме да усъвършенстваме техния талант и в момента така се вижда доста на високо ниво. Сега в момента работи с 2011-та и ще се опитаме да повторим също нещо с по-маличките. Общо взето при нас е добре, защото идват талантливи деца в Славия. Може така да имаме някаква избираемост и талантливите деца се отсяват, работят се и така при нас се получава по-лесно. В 2011 има също доста талантливи деца и така аз поне смятам, че може да постигнем същата успеваемост, така да нека да го кажа, като съвършенстване на деца, както беше и с 2007. Ако се върнем назад във времето, какво успя да постигнеш и какво не постигна и искаш да промениш и сега би променил, когато работеше Сашо с 2007 година децата? Ами това, което според мен трябва да променим е самото мислене на децата. Знаем, че сега вече живеем, нали, то малко се изтърка, нали, това телефони, таблети, нали, тая дигитализация на днешния свят, но ние трябва да сме гъвкави и да тези неща върват ръка за ръка, така да го кажем. Няма как да накараш едно дете да не си гледа телефон, не си гледа таблет, да не играе на PlayStation, нали? Но по някакъв начин трябва да увеличим тяхното желание за футбола. Желанието им за футбола да е също толкова голямо, както и за игрите. Това става само с говорене, с работа, за мен много е важна връзката и с родителите, защото едно дете при нас идва и тренира по час и половина на ден, от останалите 22 часа е в къщи и в училище. Това означава, че и родители, и учители в училище имат много основна роля в изграждането на тези футболисти. Не може ние с час и половина на ден, нали, така да се каже, даже по-малките тренират по 3-4 пъти в седмица, нали, да искаме ние да сме водещата роля в това, за да изградим едно дете. Между другото, нещо искам да поговорим и да обсъдим с теб като специалист и педагог, бих казал. Преди време говорих с Коце Ангелов, знаеш, така национално и световно известния Коце Лаптопа, който ми каза, ние много сме воялирали през годините, защото през 90-те години, когато той е тренирал и играл футбол, не сме говорили за футболиста човек с неговите проблеми. Пускаш на терена топката и треньорите изобщо не ги интересува личния живот и личните проблеми на децата. Сега е много по-внимателно се отнасяме към самите деца, говорим с родителите, има връзка с училището, което не е лошо и имаме тази еволюция, за която току-що споменах. Ти как мислиш? Да, абсолютно е така. Коце, нали, аз имам така удоволствие да се познавам с него и да имаме така комуникация за футболни неща и напълно съм съгласен с него. Точно това е идеята, нали, и самия подход, нали, това е един апел към треньорите, нали, подходът към самите деца и футболисти трябва да е съвсем различен. Нали, аз мога да кажа сега, нали, с 2007 година, както е случая, нали, когато аз ги тренирах, имаше деца, които така по някакъв начин бяха на много по-високо ниво. Сега, когато се смениха, те вече втори треньор сменят, нали, за съжаление. Нали, така има деца, които при мен бяха доста основни и бяха на крилета на тяхните възможности. Сега, нали, малко така липса на самочувствие, липса на увереност, нали, може би подхода на всеки треньор е различен, нали, те и децата трябва да се адаптират, защото знаеш във футбола как е днеска един треньор, утре друг треньор, но, нали, и ние треньорите трябва да сме така гъвкави и да вкарваме малко повече самочувствие на децата и то към всяко дете е индивидуален подход, защото както и ти спомена, нали, всеки си има собствените проблеми, ние трябва да вникнем малко по-дълбоко, т.е. ние трябва да сме психолози, педагози и така нататък. Нали, не може сме само да чисто футболните упражнения и да искаме тези деца да станат Меси и Роналдо. Така е. И другото, което е много важно, ти
постигна едно приятелство, хем респект и уважение от страна на 2007, защото аз съм бил на много турнири с тебе в, на различни места на Евима, на турнирите в Банско и съм гледал работата ти, отношението ти на тебе към децата и на децата към тебе. Тук на Българска армия също на един турнир бъдещето ни принадлежи и така нататък. Това означава, че щом децата те харесват, си успял. Така ли е, Саш? Ами да, за мен това е критерия. Когато видиш пламъка в очите на децата и уважението, сега в момента като тренираме с 2011-2007, идват на тренировка абсолютно всички, нали, прегръдки, петиции, нали, така нататък. И това ме радва и родителите дори до ден днешен винаги ми се обаждат, търсят съвет. Тренер, как да подходиме тук, какво да направим така, нали, винаги когато има проблем, което мен изключително много ме радва, че те са оценили моята работа. И децата, и родителите, и всички свързани с набор 2007, както ти каза, нали, и ти като страничен наблюдател си го видял. И това е оценката за моята работа, което може само да ме радва. Другото нещо, социалната връзка, тия постигна също и със самите родители. Направихте една много хубава група във Фейсбук, която славя 2007 година, нещо такова беше. Да, да. И по този начин имаше и връзка между самите родители, дори дядовците на децата, които се интересуват, стари слависти и така нататък, които се интересуват от твоята работа и от работа и от развитието на децата. Ето това ли е пътя да се интегрира всичко в едно, да станат родители, треньори и деца едно цяло и да мислят по такъв начин, че да върват напред и нагоре. Да, аз смятам, че това е начина, нали, както казах и преди малко, нали, родителите имат много голяма роля. Ние допри няколко години мислене тук в България беше, родителите, те не разбират от футбол, нали, не се обаждите, нали, но не е точно така, защото да, има родители, които така малко, нали, са малко по-емоционални, така мислят си, нали, че могат да изземат и нали, нашите функции, нали, но по-голямата част от родителите са много разбрани. Когато има една връзка, едно отношение, нали, можеш на един родител също да обясниш и да му помогнеш по някакъв начин, съответно той да помага на детето и да имаме една връзка, смисъл, това е взаимствен процес, не може само треньора. Да, може да е само треньора, ако е като на Запад, да кажем, 14 годишна възраст. Интерната, спи, тренира, учи, храни се, всичко се прави. И примерно след мача го пускаш една неделя със семейството и в понеделник пак го карат и до събота е при нас. Тогава може, ние сме главните хора. Но когато положението е в България, както е сега, просто трябва да родителите и треньорите и учителите всичко да сме ръка за ръка. Добре, и сега дай нещо негативно, което не си успял да постигнеш и си си получил от грешката си, твоята лично или на общата, така с деца, с родители и така нататък. Ами, може би до някъде като грешка отчитам това, че съм бил на моменти прекалено добър. Може би. Не мога да кажа, че съжалявам за това нещо, но когато направиш един анализ, си казваш, тук може би трябваше малко по-твърдо да постъпа, малко повече, нали, направил съм много компромиси. Компромисите са нещо хубаво, но по някой път, чисто сантиментално, като направиш компромис, нали, заради дете, заради, нали, нещо, което, нали, си привързано с някаква, може и да си направил и лоша услуга на самото дете и на самия родител. И това може би го отчитам като грешка и сега мисля да не я повтарям съответно с малките, когато са си за наказание, да си е наказание, когато трябва да ги лиша от матч, от тренировки или от нещо такова, бих го направил, а не както преди. Нали, така, наказвам и след един ден отменям наказанието или го намалям или нещо такова. Нали. Нека да стават характери още от малки и може би това бих променил в работата ми в този момент. Ти си от спортно семейство, не само ти, брат ти, който е футболен менеджер, ми да разкажеш малко повече сега за вашето семейство. Имате така една следа и в баскетбол. Да, ами, нашето семейство, спортно
семейство, да, моите родители и така нататък не са се занимали професионално, но те много държаха ние да спортуваме. И така и аз и брат ми, от малки сме юнши на Славия. Брат ми в последствие спря, защото имаше проблеми с сърцето, му откриха някакви, нали, не много сложни, но така аз продължих, нали, така играя и до ден днешен играя, нали, в аматьорското ниво, при Любо Божанко в Козар съм този хубав проект, който той направи, приятелски така, но като цяло да, това винаги съм искал, това ми е било мечта, нали, след като спра с футбола и да се занимавам с треньорство, отделно брат ми, нали, както ти спомена, агент, и двамата така имаме един като проект, мога да го кажа, да помагаме на всички можещи, талантливи деца в България. Той вече успя, нали, така да помогне на няколко деца да отидат в чужбина, в, нали, топ първенствата на Европа. Отделно аз работя, нали, с набор 2007, който аз тренирах. Отделно аз имам наблюдение и така работата ми, която съм могъл да постигна там, може би и тя ще даде резултат, защото 2007 е изключително талантлив набор, нали, не само на Славия, като цяло в България. И нашия проект е да помагаме. Аз с тренировки, той с контакти, с връзки, с отношение. Отделно, нали, Корвър академията, която той направи, се развива доста добре, много помага на децата в тяхното израстване. И обзето двамата с него така на ръка за ръка вървиме, за да помагаме на българския футбол. Според мен до 4-5 години ще се покаже това, което направиха много отбори и много школи през годините. След 2002-3 година Национал, ДИТ, които са към Септември, Славия, Левски, ЦСКА. Това, което направиха след 2003 година, хората не му се беше давало така гласност, но според мен до 4-5 години ние ще имаме вече много силни футболисти и то мнозинство. И това нещо означава, че ще имаме и силен национален отбор, още повече едно 20-30 човека ще отидат и в чужбина, децата. Да, за мен това е много важно, отиването в чужбина, защото, нали, тук мога да си позволя така малък упрек към футболния съюз, защото идеята на елитните групи, които се създаваха, бяха мачовете да са здрави на 100%, нали, влагаемост в всичко, а виждаме резултати 7, 8, 10 на 0 във всеки един кръг, което за мен не е нормално и не е окей, защото точно там ни куца. Ние до 14-15 годишна възраст, нашите деца са наистина могат да се конкурират с тези, които са на най-високо ниво в чужбина, както и ние с 2007 отивахме в Италия, с Фиорентина, с Ювентус, Интер. По нищо не отстъпваме на тези деца. Но и после се представихте, ако... Ами от 48 отбора свършихме на 10-то място. Победихме Фиорентина, Кротоне, които бях там, беше един изключителен матч. Кротоне тогава бяха и в серия А, нали, все пак водещ отбор в Италия. Страхотно паднахме от Ювентус и от Интер, но обзето паднахме заради самочувствието на другите деца, не защото те са по-добри като качества. И, нали, има и други така примери за турнири, които отиват български отбори, играят срещу Ливърпул, срещу други именити отбори, не отстъпваме по нищо. Променя се след 15-та годишния и точно заради това, защото нашите мачове, нивото на нашите мачове е много, много ниско. Имаш 3-4 отбора, които са на топ ниво, останалите още 2-3 на средно ниво и останалите 4-5 биеш по 7-8-10 гола, което не може да е така. Ти във всяка една тренировка трябва да се опитваш да накараш децата да се влагат на максимум и съответно и в мача. Когато на мача с лекота преодоляваш противниците, после няма как да искаш и излезнеш в качествения мач и да искаш нещо да се получи. Затова моят апел към футболния съюз е, защото знам, че много хора седат, нали, вашите репортажи и интервюта, нали, да направят така, че ако трябва да намалят отборите, но наистина отборите да са качествени и всеки матч да е успорван, така ще се дига много нивото на децата. Страхотно интервю, то разговор, така мисля, че един запомняш се разговор и много неща и аз научих от този разговор. Надявам се и много хора да научат. Мерси много. И аз много се надявам да е полезен за всичко. Много се радвам за интервюто. Живи и здрави да сте всички. Благодаря ти.